Областната дирекция на МВР в Пазарджик подготвя документи за възлагане на обществена поръчка с предмет изграждане на система за видеонаблюдение на 5 кръстовища в град Пазарджик, финансирана със средства от Фонда за безопасност на движението. Кръстовищата са избрани на база анализ на пътно-транспортни произшествия, както и концентрация на инциденти с участие на пешеходци. В разговори, които сме провели в работен порядък с представители на сектор пътна полиция, бяха от тях локализирани пет кръстовища, които ние сме посочили в материала, именно Георги Бенковски Хан Крум, това е старата автогара, Христо Ботев Александър Стамбулийски, Стефан Стамбулов Димчо Дебелянов, България Цар Шишман, Пловдивска Стефан Караджа. С идеята, че тези кръстовища на тях им изградени светофарни уредби и най-лесно и бързо би могло да стане монтажа на камерите на тези уредби. Тъй като те са публична общинска собственост, внасяме на ваше внимание материал, с който дадете съгласие да бъдат използвани безвъзмездно, да им бъдат предоставени за монтаж на тези съоръжения, както и да им бъде осигурено за сметка на общината електрозахранване на камерите, тъй като светофарните уредби така или иначе са захранени и е нецелесообразно да бъдат разкривани нови партиди и прокарвани нови кабелни трасета, специално само заради камерите. Считаме, че в партньорството, което ни предложиха представителите на ОД Пазарджик, е наистина целесообразно от наша страна ние да им предоставим ток, тъй като ползите от видеонаблюдението са за всички наши съграждани. Мисля, че не е нужно да ви убеждавам в това. Местните депутати единодушно одобриха предложението, което ще позволи на невралгичните кръстовища да има изградено видеонаблюдение, чиято цел е предотвратяване на пътно-транспортни произшествия и запазване живота и здравето на населението.